Госпожо Стоянова, наближава най-светлият български празник, 24 май. Какво за вас е този празник? Благодаря за въпроса. Аз уважавам всички празници, българските. Винаги много се вълнувам за тях, по време на тях. Те ме зареждат положително, носят ми радост, светлина. Чрез тях се изгражда мир и хармония помежду ни и ни обединяват. По-точно за 24 май той е най-светлият български духовен празник, свързан с великото дело на светите братя Кирил и Методий, сътворили българското слово. Те са създатели на българското слово. 24 май е уникален празник. Аз уважавам този празник поради няколко причини. Първо, защото съм българка. Второ, защото съм учител, просветител. И не на последно място, че нашето училище носи името на тези велики братя. В работата си с учениците винаги съм се стремяла да съхранявам и да разпространявам българското слово. Мисля, че успявам. От колко години сте учител? Много отдавна. Първият ми випуск работата започнах през 1974 година. Няколко години съм работила в различни училища. От 1980 година единствено и само в нашето училище съм се посветила на децата. Нищо друго не съм работила и не съжалявам. Исках също да го попитам, помните ли първите си учители и какви бяха те? Помня ги, разбира се. Как няма да ги помня. Нали знаете, че всичко първо е най-красиво. Тогава аз бях много млада и за мен беше началото. Помня, че много съм се вълнувала. Също така, в началото много съм се притеснявала. Помня, че в началото много плаках. Не бях сигурна дали ще мога да ги науча. Но заедно успяхме. Помня ги, какви бяха те. Не бяха много по-различни от вас. Мънички, плахи, неуверени, несигурни. Но успяхме. Заедно с тях и съответно с техните родители. Връзката беше силна. Помните ли имената й? Помня. С малки изключения възможно да забравям. Помня имената им. Понякога бъркам кой с кого е учил. Но пък знам, че са били мои ученици. Помня повечето. Знаете ли как те са се реализирали в живота? Ами аз през годините винаги съм се интересувала от моите ученици, какво са завършили, с какво се занимават сега. Опитвам се да знам всичко за тях, интересувам се. Знам, че много от тях са станали учители, има лекари между тях, има адвокати, инженери, все престижни професии. Някои от тях се намират извън България, където са добре устроени. Поддържам връзка с много от учениците си. Има и такива, които са решили да останат в нашия град и доста често се срещаме и най-радостното е, че те ме поздравяват, ме се обаждат, което ме удовлетворява. Също така бих казала, че днес те са много по-големи. Първите ми ученици са много големи, дори на някои съм учила и децата им. Много съм доволна, че не съм чула за някого от моите ученици да е извършил някакви много лоши неща, с които също се гордим. Ние какви ученици сме и доволни ли сте от нас?
Днес времето е по-различно от времето преди много години. Това се отразява също и на вас, децата днешните, но не мога да направя много голямо сравнение с предишните, да сравнявам с предишните, тъй като когато ви поемах в първи клас и предишните и сега, само като ви погледна в очичките, си приличахте плахи, неуверени, чисти, открити, така че каквото и време да бъде, каквито и промени да настъпят с времето, детското във вас си остава. Светът през детските очи е много пъстър, разнообразен, интересен, независимо от промените във времето. Харесвам си да и такива. Ние завършваме четвърти клас с вас. Какви съвети може да ни дадете на раздяла? Към предния въпрос нещо само да допълня, че днешните деца са вие сте малко по-емоционални, по-освободени, бих казала и малко по-буйни и малко по-малко четете в сравнение с другите, но ние пък възрастните сме за това да ви напътстваме, да ви водим към доброто. И един древен мъдрец се казва, че към децата трябва да се отнасяме така, както към опитния градинар към своите цветя. И през годините и с вас, и с предишните, аз съм се опитвала да постъпвам точно така, да давам най-доброто от себе си, да се грижа добре за вас, да ви води към добро и мисля, че успявам. Дали съм доволна от вас? Доволна съм, разбира се. Щом ви поема, вие ставате мои деца, давам ви цялото си внимание, обич и загриженост. Ви навярно усещате това, защото ме обръщате със същото. С този клас завършвам моя творчески път. Всеки край е едно ново начало. За вас едно, за мен е друго. Заявявам пред вас, че съм богата с любовта на всички мои ученици и никой не може да ми отнеме радостта от постигнатото през учителския ми стаж. Затова отправям най-сърдечните и майчински съвети към вас. Да бъдете здрави, да бъдете добронамерени, да успявате в живота, да се отнасяте с уважение към новите учители, които също ще ви дадат много, да трупате знания, да четете и да помните, че науката има начало, но няма край. Само така, със знание и целеустременост ще сбъдвате мечтите си. И нека радост, слънце, щастие изпълват детските ви дни. И никога да не забравяте първата си учителка. В заключение бих казала, мили деца, на вас завещавам безкрайния свят. Направете го още по-хубав. Тъй човекът става безсмъртен и млад, тъй и аз не ще се загубя. Учете се, творете, дерзайте, това е пътят към успеха. Желая ви от сърце. Обичам ви. А сега имаме една изненада за вас. Учителите помнят всеки час, раздават мъдростта си на децата. Те в песните изпяват своя глас и с устните отключват светлината. Учителко, ти нежна и добра, защо напират сълзи в очите? Ти цялото небе в тях събра и никога за обич не попитам. Учителко, последен звън звъни, раздялата на чиновете сяда. Вземи този букет от обич за награда.